Защо отново бягах по пишка? Какво се случи с мен? И защо за Бога ме хванаха лудите? Останете до края на това видео, за да разберете. Ден 130, в който бягаме и изкачваме паметника почивка. Добър вечер, хора! Днеска съм в супер яки екстаз. Защо съм толкова хайпнат? Нямам никаква причина. Може би защото днеска не се чувствам като инвалид в количка, като инвалид на патерици. След 2 дена травми, днеска и двамата сме малко по-активни, по-заредени, възстановени и можем да бягаме. Да, отново бягам по пишка, защото отново съм по Бански. Аз съм Дърън Сант. Знаеш що? Защото имам пясък гащите и той бяга с мене. Бягащия пясък схвана ли? Заеби. Искаш ли да ти разкажа един виц? Добре, ще го разкажа. Имало 2 заека и са си говорили. Единият заек казал на другия заек. Знаеш какво са? Какво? 2 заека са си... Два Ари бе! 2 заека са си говорили. Знаеш какво е казал другия заек на другия? Какво? Ало, Ранди, къде искаш да си ходиш? Фръкна си от джоба. Да, може да си го поръчате. randomche.com 2 заека са... Какво? 2 заека са си говорили. Знаеш какво е казал един заек на другия? Не. Нищо, те са зайци. Не е толкова смешно вече. Те не могат да говорят, са казват. Майко мила. 2 заека са си говорили. Знаеш какво е казал един на другия? Нищо, те не могат да говорят. Забавно. И тая простия ми коства 5 минути да я кажа. Ахлеле. Почивка за реклама. Както знаете, в момента съм с очила от оптиката на Лотикон Масон. За днешното бягане съм си избрал очилата от марката на Арнет, която е с аеродинамичен дизайн за бегачи като мен. И хората ми плащат за такива реклами. Майко мила. Очилата, освен че са доста атрактивни и свежи, са перфектни както за бягане, така и за партита, разходка или просто да бъдете турбо-ултрагазар като мене. Ужас. Някой да ми каже къде ми и Валериана, че да взема малко да се успокоя. Успешно изкачваме. Време е за една снимка и е време за любимата ни част и тя е да слизаме. Вече ми падна драстично допамина, така че вече съм чул. Отиваме в Kaufland да си напазарим и яша. Успешно приключване на ден 130. Какво за Бога!